В подножието на могъщите северни склонове на Пирин, сред алпийска хубост и рукнали бистри потоци, от векове се издига каменен град, чието високи довари и могъщи домове напомнят и още разказват приказки за величието и непримиримия дух на природата. Банско е любим международен курорт за любителите на зимния туризъм. Това е най-новият български планински и климатичен курорт, разположен в красивата Пирин планина. В зората на българското възраждане Банско става един от центровете, където майстори и занаятчии, търговци и културни дейци създават впечатляващи образци. Стотици архитектурни паметници, старинни къщи, магнетични изображения, традиции и обичаи са запазени от тези времена. Те придават на града очарователен облик и са притегателна сила за множество туристи и гости, които посещават планинския град целогодишно. Банско е носител на множество престижни награди, които отличават селището като изключителна фестивална дестинация, предпочитан зимен курорт, спа дестинация, място за шеметни летни и зимни приключения. Когато лютите хали се стелят по стръмните склонове, в Банско цари оживление. Курортите в Пирин планина не отстъпват по нищо на алпийските. Пистите под връх Тодорка са снабдени с всички модерни съоръжения, които превръщат този красив спорт в истинско изживяване. Пистите над града са чест домакин на кръгове от световните купи по ски и сноуборд, арена на изключителни спускания и шеметни дози адреналин. Всяка година ледените гладиатори мерят сили по писта, носеща името на легендарния Алберто Томба. Стремителни спускания, шеметна скорост и адреналин до край очакват както професионалистите в тяхната гоненица в състезанията за кристалните глобуси, така и за туристите, избрали снежния рай за своята почивка или ваканция. В последните 10 години Банско е безспорната ски столица на Балканите. Пирин е мечта и за екстремните спускачи. Главозамайващи скорости, риск на ръба на невъзможното и адреналин до край. Удоволствието от сполучливото спускане е гарантирано. Любими на младите туристи са и дългите писти, спускащи се от подножието на връх Безбог към планинския курорт Добринище, известен със своя самобитен чар и прекрасни условия за туризъм. Зимно и лятно време Пирин е привлекателен за алпинистите, а също така за учените и природолюбителите, търсещи хармония с дивния свят на природата. За да опази изключителното природно разнообразие на планината, е създаден национален парк Пирин. Той е еталон на българското биоразнообразие. На територията му се срещат повече от 2000 растителни вида и уникални съобщества от животни, птици, риби и насекоми. Във високите му части съществуват множество циркуси и високопланински езера. Територията на парка е заета от смесени широколистни и иглолистни гори, високопланински ливади, субалпийска паркова растителност и скални хабитати. Паркът е включен в списъка на световното природно и културно наследство към ЮНЕСКО. Тук се намира и най-старото дърво в България – прочутата Байкушева мура. В полите на Величествената планина се крият множество красиви местности, красиви и малки селца, изключителни природни забележителности. Задължително посетете останките от старинната крепост Момина кула край село Кремен, чието каменни зидове крият множество тайнствени легенди. Потърсете загадките на скалния феномен сватбата край село Осеново. В причудливите форми сякаш има скрити тайнствени послания. Разходете се из някои от приказните селца на Банско и отнесете спомена за някои от пасторалните пейзажи към могъщите планински ридове. Гмурнете се в тихия уют на Добринище и отдъхнете край топлите минерални води на този изключителен целогодишен курорт. Зимно време се спуснете по пистите под връх Безбог
и усетете устрема и суровата хубост на вледенената планина. Докоснете се до разцъфтелите пролетни дървета из земите на Банско. Усетете аромата на цъфнали джанки и орехи и ще искате да се върнете отново и отново, сезон след сезон, в тази чудна и южна земя. Потърсете докосването до дивия свят на Пирин, на кон или пеша, зиме или лете и си подарете от красотата на това чудно хубаво място, събрало в красиви пейзажи част от българския дух. Банско е град с завидно минало, достойно настояще и стабилно бъдеще, който пренася, съхранява и доразвива самобитния, вечно търсещ заряд на планината и нейните горди жители.